Здравейте, колеги! В новия епизод на серията подкасти на Националния институт на правосъдието, посветени на правосъдието за деца, ще поговорим за конфликтите между родителите и правата на детето. Аз се казвам Велина Тодорова, доцент съм в Пловдивския университет Паисий Хилендарски и в Българската академия на науките, а също така съм и член на Комитета на ООН по правата на детето. Здравейте, аз се казвам Елена Динева, съдия съм в Софийския районен съд, като от 2016 година разглеждам дела единствено по материята на родителските конфликти и дела по Семейния кодекс. Възпитаник съм на Националния институт на правосъдието. Тук е мястото да подчертая, че и двете сме част от професионалната общност, създадена от Националния институт на правосъдието, правосъдие за деца, която обединява магистрати, учени, социални работници, представители на гражданското общество, ангажирани с темите, свързани с правосъдието за деца. Днес ще обсъдим именно родителските конфликти или споровете между родителите по повод прекратяването на брака им, упражняването на родителските права, или пътуване на дете в чужбина. Изобщо всичко това, което въвежда родителите в спор, когато те не могат да се споразумеят помежду си. И фокусът ни не са правата и интересите на родителите, а правата на детето, най-добрите интереси на детето, изслушването на детето и стандартите, които трябва да спазва българския съд, когато решава спорове между родителите, които включват деца, които засягат деца. Това е тема, която е много широко обсъждана в обществото. Има изключително много мнения в една или друга посока. Нашата цел е да изложим какво прави българския съд и какво казват международните стандарти, международните правни актове и българското законодателство. Благодаря на доцент Тодорова. Това, което аз искам да кажа, разбира се, моето мнение ще бъде от практична гледна точка. Както споменахме и в изложението преди това, правата на детето най-често се засягат при родителските конфликти. Тези спорове възникват още преди образуване на производствата, но доста често прерастват именно по време на съдебните спорове. Затова съдията следва да следи за интереса на детето още с образуване на делото и да възпира, да слага една спирачка на ескалиране на конфликта, който е между родителите. След образуване на производствата по Семейния кодекс, както и по Закона за защита от домашно насилие, съдът винаги следва да прецени фактите, дали е необходима една незабавна намеса. В тези производства е много важно съдът да действа бързо, съобразявайки, разбира се, процесуалните срокове, но да даде един приоритет на тези дела, като изготвя своя съдебен акт абсолютно прецизно в срок. Много често по тези дела има искания за постановяване на определения за привременни мерки. Това е един акт на съда, който може да спаси детето, да защити най-висшия интерес по време на дългия съдебен процес, който в повечето случаи с нашето триинстанционно съдебно производство продължава дълги години, над 5 и повече години. Затова е важно съдията, преценявайки фактите пред себе си и доказателствата, да изисква социален доклад незабавно от социалната служба, като им даде на тях подходящ срок да могат да изготвят едно поне предварително проучване, макар и не толкова задълбочено, което да даде една представа на съда каква е ситуацията в семейството. И въз основа на този социален доклад
и представените от двете страни доказателства да се постановят едни привременни мерки, които да могат да защитат интереса на детето на фазата на производството, което е насрочено и все още не са събрани доказателствата по делото, не е достигнато до крайен акт по същество. Да, съдията спомена два фактора, които са особено важни, когато говорим за интересите на детето и правата на детето, бързината и доказателството, които съда трябва да събере. Бързината е изключително важен фактор за интересите и правата на детето. Всички в тази аудитория знаят, че времевия фактор за детето е изключително важен. Времето е различно, тече по различен начин за детето и за родителите. Затова законът и съдът трябва да държат сметка, да обръщат изключително внимание на този фактор. Как се развиват, с каква бързина се развиват производствата в българския съд, първа, втора инстанция. Няма да обсъждаме сега, съдията ще коментира вероятно, но бих искала да кажа, тъй като започнах с международни стандарти, каквато е моята роля в тази дискусия, няма ясен, няма правило в международен договор, нито в Европейската конвенция, което да казва как трябва съда да решава спорове между родителите в интерес на детето. На помощ ни идват обаче някои допълнителни и много важни норми и правила. Вече споменах най-добрите интереси, това правило означава, че предимство във всички спорове между родителите, това е нашата тема в случая, имат интересите на детето. Не тези на родителите, и българския съд мисля ясно разбира това. Защо говорим за предимство на най-добрите интереси на детето? Защото детето не е страна в процеса, то няма процесуалните права и възможности на родителите, които са спорещите. Детето решението обаче по този спор ще засегне изключително много бъдещето на детето, неговите права и интереси, за това те имат предимство. Защо отдаваме предимство? Защото важно е как детето ще излезе от този процес, от този конфликт, доколко спокойно ще бъде неговото развитие след решаването на спора. Искам да направя две бележки тук. Говорим за най-добри интереси, а не както в България се установи израза най-добър интерес. Детето има разнообразни интереси в много области на живота си, затова трябва да оценим всичките тези интереси в съвкупност, за да направим преценката кое решение ще съответства най-добре и ще отдаде предимство на интересите. Още една бележка. Когато говорим за интереси, всъщност ще имаме предвид правата. Най-добрият начин за защита на правата на детето. Детето няма конкретни права при споровете между родителите, но детето има редица права, които могат и се засягат от споровете между родителите. Затова, когато говорим за най-добрите интереси, ще имаме предвид най-добрият начин всъщност за защита правата на детето. За какви права говорим? Говорим за правото му на безопасен живот в семейството, т.е. среда без насилие, правото му на достъп до здравни грижи, образование, участие в свободно време, културен живот, връзки с приятелите. Всички тези права в съвкупност съда трябва да преценява през преценката на най-добрите интереси на детето. Точно така, съдът, изследвайки фактите по делото, на първо място трябва да установи ежедневието на детето. Как детето се чувства в семейната среда, как се чувства при единия родител, как се чувства при другия родител. И двамата родители, разбира се, имат равни права в процеса, при започване на производството и при разглеждане на производството до постановяване на крайния съдебен акт, съдът не прави преценка кой родител е по-годен да упражнява родителските права. Това се прави след цялостно изследване. След като събере достатъчно доказателства, независимо от постановените привременни мерки и какво е било временното му решение, съдът продължава да търси обективната истина и каква е реалната ситуация в семейството на детето. Тук искам да подчертая, че ежедневието на детето е много важно
и цялостна картина на това какво се случва в семейството може да даде както социалния доклад и изготвена съдебно-психологична или и психиатрична експертиза, така и самото дете. Това всъщност е много важно средство, което помага на съда да формира преценката си за родителската годност на страните, както и за това всъщност как се чувства детето, което е най-важното в този процес. Вие споменахте за правата на детето. Те са изключително важни и при самото му изслушване. Детето, когато влиза в съдебна зала, то разбира се е притеснено, има някакви собствени си страхове. Ние като съд трябва да го предразположим да се чувства добре, да бъде спокойно и да може да изрази волята си абсолютно свободно. Съда може да запознае детето с съдебната зала, кое за какво служи, за да може то да се отпусне, може да го покани да седне, може да слезе от съдебната банка и да приседне до него на посетителските скамейки. Има деца, които ги е страх от тогата на съдията. Може да я махне, да сложи една блуза с детска апликация, ако детето е по-малко. Всичко това се преценява, разбира се, предварително, когато съдията е прочел делото, има данни за това какви особености притежава детето и дали е по-чувствително, дали не е. Като, разбира се, преди започване на разпита, съдът разяснява на детето неговите права. Тук е важно да се отбележи, че когато детето иска да сподели нещо, което го притеснява и помоли това да не се казва на неговите родители, съдът трябва да направи така преценката, че хем да го извлече за неговия краен съдебен акт, хем да не изложи детето и да не го подведе. Защото когато обещаеш на детето, че няма да казваш на мама и тати, че това ще излезе от съдебната зала и го впишеш в протокола, е едно голямо предателство за него и не е редно. След като сме го обещали, това е нарушаване на неговите права. Разясняваме му правата и то започва да говори абсолютно свободно, като ние го предразполагаме да каже къде учи, какво прави с мама, какво прави с тати. Не следва да се задават въпроси, които са подвеждащи, по никакъв начин манипулативни, сочещи към това кой е по-добър родител, въпроси, които конкретно да искаме от него да ни каже ами искам при мама или искам при тати. Просто въпросите трябва да са зададени така, защото детето да може свободно да разкаже какво се случва в семейството и ние като съд да установим и да формираме правилно преценката си. Като задължително трябва да участва и социален работник при разговора. Правилното е родителите да излязат, защото детето се притеснява. Законът за закрила на детето позволява присъствието на родителите, като посочва, че може да бъде и в отсъствие. Но моята препоръка е тези изслушвания да се правят в отсъствието на абсолютно всички, защото детето се притеснява. След изслушването на детето, родителите започват да задават въпроси какво е казало детето. Правилно е просто да си прочитат протокола след съдебно заседание, освен ако детето не е изразило такова мнение, че ясно може да им посочи правилния път на споразумение между тях. Тогава можем да дадем някакви насоки на самите родители. Относно изслушването на детето. Мнението на детето всъщност не е доказателство по делото. То представлява средство, което ни помага да формираме крайния си извод, но в никакъв случай не представляват свидетелски показания или обяснения на страната, тъй като детето нито е страна, нито е свидетел. То всъщност е основната причина за производството и най-важната част от него.
Всичко свързано с делото е съобразено с неговия интерес, както крайния извод на съда, така и всички процесуални действия на съда. Те трябва да бъдат така насочени, че по никакъв начин да не накърняват неговите интереси. Способите, доказателствените средства, които съдът трябва да събира, не трябва да накърняват интереса на детето. В това число и експертизи, които биха могли по някакъв начин да го притеснат или да нарушат неговите права. В повечето случаи разпит например, на учители или директори, които биха могли да го притеснат в последствие за негови училищен живот. Тези неща трябва много внимателно да се преценяват при формиране на оценката на съда, какви доказателства да допусне и какви да събере, защото, разбира се, съда може служебно да изиска някакви доказателства. Аз много се така радвам и съм впечатлена от това, което чух от съдията и се надявам, че мнозинството от български съдии да разсъждават по същия начин. Ще се върна пак малко назад да коментирам няколко неща, които каза съдията. На първо място, значението на изслушването на детето. Няма как да определим, да направим оценка и да определим кои са най-добрите интереси на конкретното дете в конкретния спор, без да чуем детето. Детето има право да бъде изслушано, както по конвенцията, така и по нашето законодателство. Категорично имаме един добър текст на член 15 от Закона за закрила на детето, към който препраща Семейния кодекс, когато родителите спорят и се обръщат към съд. Изслушването на детето в българския съд е много, как да кажа, заслужава висока оценка. Практиката, която се утвърди в България, съдът пряко да чуе, да види детето, да го изслуша, да поговори с детето, но това изисква допълнителни усилия и допълнителни, как да кажа, инвестиции в българския съд, в съдиите, които гледат семейни дела. Тези съдии трябва да бъдат окуражени, подготвени, подкрепени, тъй като изслушването на детето никак не е лесна работа. Той изисква допълнителни умения, знания, психологически знания за психиката на детето. Съдията каза колко внимателно трябва да се подхожда, колко внимателно, след като съдията е прочел делото, какви въпроси, по какъв начин да подходи. Има стандартни техники за това и се надявам, че българските съдии са запознати с тях. Има достатъчно ръководствени материали. Националният институт на правосъдието работи по тая тема. Много е важно наистина детето да бъде предразположено, да не му се задават тези въпроси подвеждащи, но да не повтарям. Само 2 бележки искам да направя. Българският закон за закрила на детето казва, че определя една възрастова граница, 10 и под 10. Над 10 години, освен ако това не е в интерес на детето, смятам, че това е абсолютна грешка. Никога изслушването на детето не е във вреда на най-добрите му интереси, с изключение на едно обстоятелство, когато детето само откаже и не желае да говори, тогава вече няма как да принуждаваме детето. Може да го изслушаме с други способи. Чрез психолог, посредник, да разполага с инструментариум. По 10 годишна възраст малките деца също биха могли да се изслушват, нашия закон го казва. Подготовката е много важна на залата, на мястото, на общуването. И това, което съдията подчерта, какъв е статутът на мнението на детето. Не трябва да търсим, да наместваме мнението на детето в обичайната процесуална терминология и норми и стандарти. Детето има право да бъде изслушано. С изслушването уважаваме това право. Детето, както казахме, не е свидетел, не е страна, така че мнението му съдът не трябва да съобщава на родителите. Е хубаво това да бъде споделено с детето. Дали той иска, дали би желало някои от неговите идеи и мнения да бъдат казани на родителите. Ако не, родителите няма как не трябва да имат достъп до това. Съдията обясни защо.
Това е, което бих могла да кажа изрично за изслушването на детето и за значението на мнението му. Разбира се, съдът не е задължен, това не е и правило, че споровете трябва да се решават според желанията и чувствата и мнението на детето. Те са водещи за преценката на съда за крайния изход на делото и са важни за вътрешно формиране на вътрешното убеждение на съда. Затова и тази практика трябва да продължи. Точно така, във връзка с това, което казахте за възрастовата граница, много е важно да изслушваме детето, като ако нещо ни тревожи в това, че той е по-малко от 10 години, винаги можем да назначим една предварителна експертиза, която да ни каже това дете може ли всъщност да даде някакви сведения пред нас, да бъде изслушано спокойно и ще има ли някакво значение неговото изявление пред нас. Защото има деца, които с по-богато въображение, това ние няма как да го знаем предварително, ако някой експерт не каже. Практика е в съда, когато има нужда дете, което е под 10 години, да бъде изслушано, да се назначава експертно заключение, което да ни окаже това дете годно ли е да дава сведения пред съд и да бъде изслушвано. Затова за мен също не виждам проблем в това деца под 10 години да бъдат изслушвани пред съда. Има всякакви техники с подкрепа на експерти, които биха могли да ни помогнат в изслушването на детето. Само да вметна за участието и на родителите. Родителите някакси съда трябва да ги насочи, да им помогне да разберат, че детето е самостоятелна личност. Детето е също като тях, е носител на права. Неговото процесуално положение е по-различно от тяхното, но така както те излагат своите мнения, разбира се, като страни в процеса има голяма разлика, така и детето трябва да бъде чуто. Родителите не трябва да се противопоставят на това. Родителите не трябва да манипулират детето, което разбираме, че е сложен, труден въпрос. Затова съда трябва да има тази чувствителност и подготовка и специализирана помощ да констатира манипулацията. Също така съдът трябва да разбере дали сме в хипотеза на отчуждаване на детето от единия родител. Много тежък проблем в тези производства. Домашното насилие и при такива знаци, сигнали следват по-специални мерки, като допълнителни експертизи. Бих искала само да спомена този доклад, който дирекция социално подпомагане трябва да предостави на съда, за да му помогне да формира така мнението си по конкретния случай. Много е важна ролята на специализираната администрация по закрила на детето. Този доклад трябва да бъде професионален, трябва да бъде независим, трябва да изключва всякакви въздействия странични на родители по време на неговата подготовка. Изобщо тук законът разчита на професионализма, на подготовката на социалните работници, които трябва да са в помощ на съда. Социалните доклади са изключително важни за процесите по родителски права, както и тези свързани с пътувания на деца, защото те дават една пълна картина на това какво е казал единия родител, какво е казал другия родител и всъщност какво е казал и детето. Защото когато детето преди да влезе в съдебна зала има среща с един специалист, един експерт, той може да се отпусне и да каже нещо, което и в съдебна зала да не го спомене. Затова написаното и отразеното в социалния доклад е в голяма помощ на съда при всички дела, които са свързани с защита правата на детето. Тези производства, разбира се, не се ограничават само с родителските конфликти. Това са и дори има и охранителни производства, по които биха ни помогнали тези социални доклади, разбира се. Но е важно социалният работник да има среща с детето, разбира се, ако не е в невръстна възраст и не може да говори,
просто за да чуе неговото мнение преди още детето да е влязло в съдебна зала, да е изпитало и някакво притеснение от това, че ще трябва да бъде изслушвано пред съдията. Само да вметна още нещо. Тази връзка между съда, между правосъдната система и другата система, системата на социалната работа, социалните услуги, е изключително важна. По такива дела, по такива спорове, когато се засягат права и на интереси на дете, съдът няма как днес, в днешните условия да се справи сам. Необходима е тази мултидисциплинарна работа, която е в подкрепа на съда, за да вземе крайното решение, защото родителите искат съда да реши техния спор. От друга страна, социалните работници, пък социалните услуги трябва да са подкрепещи в такива спорове, както родителите, така и детето. И тук бих искала само да насоча разговора ни в няколко посоки, в които Семейния кодекс изрично обръща внимание на интересите на детето в специфични хипотези. Личните отношения между родителите и детето, какъв режим трябва да съда да приложи, да разпореди, и възможността да се откажат лични отношения, когато интересите на детето налагат това. Това е много също така конфликтна област. Режима на упражняване, дали родителите съвместно или не, възможностите да се постигне споразумение чрез медиация, което вероятно е най-добрият начин. Изобщо тези допълнителни въпроси, които идват в тези спорове. Въпросът за личните отношения на детето с неотглеждащия родител са доста важен фактор в самото решение, защото това всъщност е и центъра на спора на родителите. В повечето случаи, в които едната страна не претендира упражняване на родителски права, но иска конкретен режим, но другата страна оспорва това и казва: този режим е прекалено широк, искам детето да не приспива при теб и да бъде по-малко време с теб. Това всъщност превръща производството в една друга област. Всъщност ние вече разглеждаме ежедневието на единия, на другия, възможностите от чисто битово естество за водене, за взимане на детето от детско заведение, за водене, взимане на детето от личен лекар, зъболекар и така нататък. Като личните отношения на първо място трябва да се определят дали да бъдат с приспиване или без. За това решение съдът трябва да изследва всички факти по делото. Разбира се, дали детето може самостоятелно да се обслужва, дали има нужда от чужда помощ, дали детето иска, дали е свикнало. Всички тези неща трябва да се направят като преценка от съда. Ако е необходимо, могат да се постановят защитни мерки, плавен преход на това детето да бъде с единия и с другия родител повече време. Но тук искам да кажа за личните отношения. Съдът не е панацея. И най-лошото споразумение е по-добро от съдебното решение. Ние няма как да влезем толкова надълбоко в ежедневието на родителите, от чисто, както казах, битово естество. Графика на всеки един е различен и ангажиментите на родителите се променят непрекъснато и каквото постановим като решение, след 2 месеца може да е коренно различно поради смяна на работа на един от родителите, поради смяна на град и местоживеене и така нататък. Нещо, което ние не можем да предвидим на фазата писане на решение. Дали личните отношения ще бъдат осъществявани в присъствието на друго лице или на другия родител, също трябва да се направи преценка, като това като мярка е доста ограничаваща и следва да бъде прилагана в крайни случаи. При сериозен конфликт между родителите не трябва да се постановява режим в присъствието на другия родител. Това влече абсолютно след себе си провал на личните отношения между неотглеждащия родител и детето.
всички тези фактори трябва да се изследват внимателно при определяне режима на лични отношения на детето с родителя. Искам тук от чисто практическа гледна точка да кажа, когато е необходимо да се постанови режим в присъствието на социален работник, това не се случва в събота и неделя, тъй като социалните работници събота и неделя не работят. При постановяване на режим по този начин води до неуспех, защото те няма как да присъстват. Трябва да се помисли, съдът трябва да работи с социалната служба, да се изискат социалните услуги, които предлагат, центровете, които работят, часовете, в които те са отворени и могат да работят с родители и деца, за да може да се постанови един, освен правилен акт, ами осъществим, изпълним акт. Защото най-лесно е да го напишем, но като не се изпълни. Това е, което казвате, е чудесно и искам да кажа, че съдът трябва да използва своята власт. Съдът може всичко. Съдът може да иска всякаква информация от другите институции, така че съдът е в правото си, дори е длъжен да изиска и да настоява Дирекция социално подпомагане, отдел за закрила на детето да му предоставя актуализирана информация за социалните услуги, които са на съответната територия, за начина по който те функционират, за да разполага се да става информация и да може да работи с нея в полза на детето, както казах, за да е изпълнимо решението в крайна сметка. Да. Това е доста сериозен практически проблем, за който ние разбираме след постановяване на нашия акт, когато ни сигнализират родителите. Това всъщност е и причина за обжалване на решението и за продължаване на това производство дълги години, което в крайна сметка не е в интерес на детето. Затова, както казахте, при една мултидисциплинарна дейност на съда и на различните институции следва да се постановяват актовете на съда. Ако ми позволите, още една бележка тук, тъй като стигнахме до изпълнение на решението. Това няма защо да казваме, че е изключително важно, както за смисъла на самото решение, за изобщо работата на системата, доверието към нея и за конкретното дете. И тук ролята на съдебното изпълнение също е много важна. Разбира се, нашата задача не е да обсъждаме промени в законодателството, но според мен съда, органите на съдебната система имат също цялата власт да договорят с съдебното изпълнение, с организацията на съдебните изпълнители, начин по който е ефективно да се изпълняват съдебните решения. Няма да знам, че това е трудно, знам, че е много сложно. Физическото отнемане на дете е нещо, което никой съдия-изпълнител не иска да прави, но няма да забравя преди години как с участието на министъра на правосъдието беше изпълнено едно съдебно решение, въпреки много сериозното отрицателно обществено мнение, създадено покрай този случай. 2 деца, български граждани, мисля, че бяха предадени на родител в друга държава въз основа на съдебно решение и за изпълнение и в изпълнение на това съдебно решение. Мисля, че тази смелост, твърдост трябва да присъства при изпълнението на всички съдебни решения, ако липсва доброволно изпълнение. В край на краищата, когато родителите са стигнали до съд и са поискали държавата да реши техния спор, това означава, че те трябва да се подчинят на решението. За споразумението вече казахме. Още нещо да добавя. Българският съд трябва да знае, че има и ролята на възпитател в тези производства. Цялото производство, цялото съобщение, което трябва да идва от съда е: вие спорите, но вие спорите за дете, което е субект на права. Ние в този спор, нашата основна грижа е да защитим интересите и правата на детето, защото детето е ценност за вас, безспорно, за родителите, за семейството, но детето е ценност и за обществото. И ролята на държавата е при такива кървави, жестоки спорове, до които не трябва да се стига, разбира се, ролята е да защити именно интересите на детето. Адвокатите, те също трябва да помагат на съда,
да реши по този начин процеса. Нищо, че са адвокати на единия или на другия родител. Изобщо задължението на държавата и на всичките нейни институции е именно да защитава правата и интересите на детето. Защо? Защото очакваме да изградим детето, да го формираме така, че като стане възрастен, то да бъде един така допринасящ, щастлив човек и цялото общество, разбира се, ще бъде доволно, ако има такива граждани, повече такива граждани. Точно така, в едно производство, основано на родителски конфликт, всички ние имаме роля. Съда, адвокатите, съдебният изпълнител. И тази роля трябва да бъде така изиграна, че да не нарушава по никакъв начин правата на детето. Но тук е важно да се каже, че ако самите родители не се, как да кажа, вразумат и продължават да спорят, това няма по никакъв начин да помогне на детето. Защото, както знаем, тези производства предвиждат изменение на решенията, те са по спорна съдебна администрация и по всяко време може да бъде предизвикан отново един такъв спор. То искам да кажа, че това край няма, ако те самите не решат да го сложат. Медиацията е изключително полезна по тези дела. Съдът още с насрочването приканва страните към медиация. В първото съдебно заседание съдът трябва да говори с родителите, трябва да им посочи къде са им правата, къде са им грешките, за да може да постигнате едно доброволно уреждане на спора, което, пак казваме, е най-доброто за детето. Те си познават детето, те се познават един друг и знаят как могат да отгледат детето най-добре. Съдът може да е съд, но един трети човек за това семейство. Затова медиацията, доброволното уреждане на спора е най-доброто нещо, което може да се постигне в едно производство, започнало по исков ред, като родителски конфликт. Проблема с изпълнението съществува. Все пак всяко решение без изпълнение няма никакъв смисъл, няма никаква сила. Това може би наистина е въпроси на законодателни промени, които ние няма как да обсъждаме, но е важно решенията да могат да бъдат изпълнявани. Важна е ролята на съдебния изпълнител, както и на адвокатите, които всъщност подкрепят родителите по целия този път на производството. Те са тези, които могат да разяснят също какво следва, колко време ще им отнеме, колко средства ще им отнеме, защото тези дела не са безплатни, не са евтини, експертизите струват пари. Тези пари е по-добре да се дадат за детето, за неговите нужди, а не за съдебни разноски. И последното, което бих искала да кажа, то ще бъде доста скандално за родителите. Законът позволява на родителите, също така може да се казва още от началото, че ако продължат тежкия спор и двубой помежду си, използват детето като инструмент в битките помежду си, кой е по-велик и кой е по-вече средства и власт притежава. В такива случаи съдът може да приложи закона, който казва, член 59, една от последните алинеи, че детето може да бъде изведено от родителския, от семейството на единия или на другия родител и да бъде настанено на друго място. Аз смятам, че тази мярка трябва да се съобщи на родителите. Тази възможност може да има някакво превентивно действие върху техния тежък конфликт. Разбира се, това е крайно. Разбира се, съдът преценява това, но съществува и такава законова възможност. Тази мярка наистина е доста крайна. На мен лично в практиката от сега не ми се случва да я прилагам. Но тази мярка се прилага и при тежки условия на живеене при единия родител или при липса на тотална грижа от родителите. Крайна е наистина, но родителите трябва да знаят докъде се простират правата на детето. То има право да живее в една спокойна среда, лишена от спорове и
напрежение, да му се осигури, както и в началото вие казахте, така, свобода на образование, на достъп до медицински услуги, което също практически създава проблем, защото доста родители, например, решават вместо детето за дали да бъде вакцинирано, дали да ползва конкретна медицинска услуга. Тези неща трябва да бъдат разяснени както от съда, така и от адвокатите на страните. Много добре насочихте. Последното нещо, което вероятно искам да кажа е, че родителите трябва да знаят, че всъщност те го знаят, но трябва да признаят пред себе си и да формират поведение съответно на това знание, че детето е развиващо се човешко същество. Способностите, уменията на детето се развиват. От тях зависи как ще ги развиват. И с това развитие, контрола и предпазването, защитата, която родителите предоставят като елемент от грижата, трябва да намалява. Тоест родителите трябва да разберат, че в един момент наистина трябва да започнат да се отдръпват постепенно, за да разширят свободата на детето да упражнява само своите права, съответно и да свободно да общува, свободно да изразява мнение в къщи, чието мнение и това мнение да бъде уважавано. Това мисля, че също има значение за споровете и за начина, по който родителите ще се отнасят помежду си, когато става въпрос за детето. Детето не е предмет, не е обект, той е един човек, който се развива и ако искаме, както вие казахте, да отгледаме едно спокойно, щастливо, образовано дете, трябва да... Това е първата роля и задача на родителите. Ако те не се справят, тогава съдът трябва да упражни своите функции. Точно така. Съдът, упражнявайки функциите си, следи точно за осигуряване на спокойствието на детето и в крайна сметка за нормалното му развитие. В края на нашия разговор бих искала да кажа, че ако по-малко спорове стигат до съда, ако по-малко родителите спорят, умеят сами да уреждат тези въпроси чрез споразумение, чрез взаимни отстъпки, чрез добра воля и зачитане на личността на детето, на децата, които са създали, мисля, че това ще бъде най-добрия вариант за както за тях, така и за детето. Така съдът ще има по-малко работа и наистина ще може да работи с най-тежките спорове, които родителите не могат да разрешат сами. В тези спорове родителите трябва да знаят, че детето е ценност за всички нас. Детето е самостоятелно личност и неговото мнение, неговите интереси са тези, които съдът ще защити, независимо, че родителите влизат в спора с идеята, че всеки от тях е по-добрият родител, той трябва да отглежда детето, той трябва да се грижи за него. Това разбиране е фалшиво и българския съд смятам, че е имал много, много сериозна роля при решаването на тези спорове. В заключение аз искам да кажа, че и да се присъединя към вашия апел. Родителските конфликти трябва да се разрешават по доброволен начин. Доброволното уреждане на спора е най-доброто за детето и защитава по най-добрия начин неговият интерес.